Здравейте! Слънчев и горещ ще бъде 14 юли. И отново има предупреждение за високи температури. Жълт код въжи в 13 области от югозападна, южна, северна и североизточна България. Там температурите ще са предимно между 33 и 37 градуса. Оранжев код за горещини е обявен в 9 области от югозападна, южна и югоизточна България. В равнинните части на тези райони прогнозата е за стоености между 38 и 41 градуса след обед предстоят краткотрайни превалявания на места с грамотевици над планинските и източните райони. Максималните температури в страната ще бъдат между 32 и, и 41 градуса. В столицата около 34, в Плодив 40, във Варна 33 градуса. Слънчево и по нашето Черноморие. След обед на места по северното крайбрежие ще превали. Максималните температури между 30 и 34 градуса. А морската вода е 24-26 градуса. След обед на планинските масиви на Западна и Централна България ще превали за кратко. Вятърът е предимно умерен. Максималните температури днес в планините ще са между 21 и 29 градуса. В събота и неделя прогнозата е за предимно слънчево време. Плюс след обедни увеличение на облачността. Само на места в Рила и Родопите утре за кратко ще превали и прегърми. В Южна България очакваме вече температури под 40 градуса, а през нощта в страната те ще са около 20 градуса. Предимно слънчево и горещо време се очертава в началото на следващата седмица. Вероятността за валежи е малка, а максималните температури отново ще са между 35 и 40 градуса. Пожелавам ви успешен петък! Останете с ви!